Това видео не е за слабите. Ако си на дъното, гледай до края. Паднал си на дъното си, никой не вярва в теб, никой не те подкрепя. Какво ще направиш сега? Ще се оплакваш ли? Ще се самосъжаляваш? Или ще търсиш утеха в греха? Много хора използват греха за утеха. Една бира и ще ми олекне. Претоварен съм, ще си дръпна 2 пъти да се отпусна. Ще отида на дискотека, да се разсея малко. Не, братко, така не става. Това не е решение. Това е самоунищожение. Колкото повече бягаш така, толкова по-дълбоко потъваш. Ето ти няколко съвета за истинската посока. Номер 1. Не предавай Бог. Не предавай Бог. Колкото и тежко да е, не го остави. Моли се, бори се, дори когато не усещаш отговор. Йоан 16 глава, стих 33 казва: „В света имате скръб, но дързайте, аз победих света“. Господ не ни е обещал лесен път, но ни е обещал победа, ако устоим. Псалм 34:18 ни казва: „Господ е близо до уния, които са със съкрушено сърце“. Бог е най-близо до теб, когато си най-пречупен. Не се отказвай. Номер 2. Не спирай да тренираш. Физическата болка лекува душевната. Когато душата страда, движи тялото. Тренировката е молитва без думи. В Библията е казано: „Ще тичат и няма да се уморят, ще ходят и няма да отслабнат“. Науката го доказва. Физическото натоварване повишава ендорфините, но образмалява кортизола, възстановява ума, повишава увереността. Дори 20 минути бягане могат да променят деня ти. Не тренирай само когато имаш мотивация. Тренирай, за да събудиш мотивацията. Номер 3. Не спирай да работиш върху мечтите си. Може да изглежда, че пътят ти е блокиран, че няма смисъл, но точно сега се куват истинските мъже. В тъмнината, в тишината, когато никой не гледа. В 5 глава на Римляни четем: „Скръбта произвежда твърдост, твърдостта изпитана правда, а изпитаната правда надежда“. Работи върху себе си, изграждай характер, дисциплина, воля. В свят, където повечето мъже са слаби, не ти трябва свръхталант, а постоянство. Братко, ако си на дъното, това не е краят, това е началото. Господ те подготвя. Огънят не е за да те изгори, а за да те пречисти. Моли се, тренирай, работи, расти. Точно тук, точно сега започва пътят ти. Абонирай се, братко. Това е само началото. Следвай пътя на лъва.